Единица влизаме за... единица. Здрасти хора, аз съм Стани. Единица влиза. Тук с мен е то Диас от мъкато, само че тук искам в мрака мадафака. Гъв да влизаме? Единица. Фокси. И играем CS 1.6 в... И Gun Game сервера. Майка. Сме единици се стоя тук. Малко така фешен. И то му. Ето. А така дига, че почва. Аз влизай. Хи, какъв е той? Бате. Леко бе. Искам в мрака, по-леко. Хи. Какъв си бе? Бате. Мата ма презареждам, бате. Той ми лага кът за световно бате. Бам! Тегли му ножа на това, бе! Виж как не мога за кола, бе! Гледай как не мога за кола това. Това ти ли си пред мен си баняга? Не, аз съм тук. И аз се удръпна. Чакай, стой! Да, ела там, бе, аз не. Бате, снайпер. А не, това е, кажи го. Ти сдига! Кога стана аз дигна? Аз мина дига! Бе, човек! Да, бе! Ай, на последно! Мълчи, бе! Аз съм 1-3 бати кеф. Аз толкова! Аз съм 4-3! Абе, гледай го, бе! Абе, Лагва ли ти? Има един лаген. Аз съм 1-6. Супер! Кой го взел? Стига, бе! 1-7. Саша чекала, почвам, поне си оправя резултата на 7 човек. Поне на 7. Поне на мали! Някой ма цепи. Ай, човек, аз презареждам. Ай, ги скъсна. Аре, бе! На последно стана. Ти ли, бе? Ти ли? Как си? Ти си двойка? Стига, бе, Сашо. Аз съм двойка? Да, преместили сте двойка. Омага, човек, аз. Стой си двойка, защото ми върви. Аз съм двойка. Аре, това аз бях на първо място, той има майна. Аре, бе. Добре, стигна бокса на просто. Аре, къде сте, бе? Стани! Посередне! Пуска ма за коли, бе! Той ма за коли. Върна ма сдигва, сега и почвам. Сашо, бе! Мале, аз с този диг, с това ВП не мога да откъсна, бе, човек. Човек, омагачек, много за просто. Нема за кола. То ще го за кола. Аз тръгна с ножка. Ти ли, бе? Това е ВП-нце. Да, бе! Гледай, бе, върнаха му се много. Стига, бе, ай убийте го топа, вие, бе. Аз съм на последно място. Ти къй миш, че съм аз, бе. Бях на първо. Като това от наша ли? Не, бе. Да. Сашо, какво правиш, бе? Помага. Кой маце ли, бе, маце? Маце! Ти ли си бил, бе? Маце, тоша ма... Това ти ли си, бе, човек? Стига да върнама на това ВП. Стига, бе, човек. Саша игра безсмерник заради тебе. Трябва да игра безсмерник, защото... То от нашия ли е? Аз пак ще тръгна пикола. Ти на базата ще пикола. Малко сменете оръжието. Няма да разберем така, Сашо. Да, бе! Гледай го то. Те Саш ма от 50 пъти, аз... Спокой, аз имам успокой се, аз трябва да се включа. Сашо, е! Монстър кил го фанай! Какво става, монстър кил?
Сега ще направя ултра кил да видя. Аз не че с тази помпа ще направя нещо. А сега ще ви кол, само някой се. Ми навърнаха. Косте. О, Аре, сега ще чакава и ще ги кола. Ела, бе. вот... Šta? Ovo stanje. Давай с чакалене. Не бе. Що му би през стената? То му би през стената. Не, аз да бих и аз, брат. И тоята цепна. Афа къли си, бе? То човек, то... DJ не си та, DJ... Да не кажа къвче. Дади бе. Че, гледай го това, бе. Супер, 9.30 съм. Ме премести. Че, гледай. Сашо, 9.30 съм. Бати кеф. 10.30. Супер. Аз съм 3. О, сега се стягам и ще ги налагам. И то човек. Аз съм 13-14. Аз се стягам и сега ще видиш. Ще ги налагам като... Човек, това вече го почвам. Къде сте, бе? Сега ще видиш. Стегнатия Джо, какво прави? Сега ще видиш. Къде сте? Държи ги по-бързо. Стегнатия Джо, какво стана, бе? Мълчи, бе. Стани стегнатия Джо. Босто няма Джо. Абе, мълчи, бе, чакал. Гледай това. Гледай го. Абе, ясно пеняк. Къде са спаняте? Супер, убих 11.30 съм. Да знаете, че не съм много добър на CS. Супер! Нещо. Що снима? Мальчик иска да го закола. Аз съм с папката. Тебе не бига. Идва папката. Що, как? Лауче. Някак ще го закола, бе! Това будел отзад. Който е, бе? Аре, човек. Видите ли това? Това ще изцепна голичките. Трябва да с ножа и препа. Човек, то много гаден е! Аз не мога мръдна от нашата база, човек. Човек, гледай го, човек. Мали, почвам служак. Сега ще умирате подред. Ми това ме уби. Аре, човек, това баш страхливец е! Излезе едно в едно. Ти си 14-22. Много добър, бе. Това малко го такова. Абе, ти ли си, бе? Сайко! То гърби. Кой ще ми... Остана, бе. Абе, то добре, че ма... Сега това с нож. Някой с нож. Сега ще ме убие. Как се знам какво съм про. Прото в леглото. То го заколи. Мене ме заколи. Спирам клипа, дами и господа, бегайте, че само се ядосвам. Ако искате да не мога да играете, ако искате да не мога да играете като мене, се абонирайте и така нататък. Ай, чао!